върти обиколките, го караме, ни махне пак, а? То ни махна. Първо ти, бе. Тая кола ни махна. Не бе, загрява. Загрява, Абе, го прави вътре, Аз съм малко изживели си едно кара Формула 1. Какво да загрее така? перката панарки. Тя без това. И сега е въртял 4 обиколки, тя толкова е загряла. Какво е? Не бе, той така си пробва самия завой, бе, той така Как е, брат? прави стабилизира, виж. Сними поздрав. Като тръгне да се носи колата, като обърнеш, тя спира да се носи, обаче ще тръгне на другата страна. Симония Това пак пече. е Ей, копале! Това е та пица, бе! Тръгват. Какъв този гладост, братле? И бъси гладост! И бъси щъркила! Тръгнаха. Те ще тръгнем където змии. Упс! Състезанието почна! Снимайте кравите, снимайте кравите! Снимай та пичка, снимай я, фания да уре в кадър. Фания в кадър, фания. Бака се набига! Гледай, скача само. Баси! Това много бързо, бе! О, назад е, бе! Стига, че ми клати с телефона. Не, това е половин обиколка, разбираш. Не спирачка. Трябва да ги сравняваш, когато то мини от тука и то не от тука ми е там, дето миня сега този червен. О, издрифти ли го? Супер флеш! Изглежда идеално, бе! Много е. Мен ми се видя, че го издрифти накрая. Издрифти го малко. Ей сега, ето сега като мини там покрай табелките зеления. Ей виж другия излиза на правата излезна. Ей сега. Е момент, кой е Това първи. е по-напред доста. Да, ето Ето го идва зеления червената. по-бърз. Червения кошмар идва. Снимай го. Ето, снимам го с кьоровото око. Само купето е 120 кила. Значи оня предишният ден завоя отвъд, а то го взе отвъд. Оня направо се изнесе. Бах ти много си забележителен. то зелен е по-бърз. Аз не мога преценя. Много ясно ли сме за него? Не, това съм зачитан. Аз съм червен. Не обърна глава преди този завой. Това не си прави писка. То дали са оголили куките? Снимай ги, хвани ги добре, хвани ги в Това е кадър. голяма тръпка според мен да се возиш Значи ви сега, приятия. той вкарва така и преди да влезе за вола да обърши се едно шадрифт, така ли? Малко му щупва глава, лекичко. знаеш това. Да го укроти май. не знам. То с зелената по-бърз. Това е Да, последната доста половинка, по-бърз. нали така? Тия братята само си мен като колите, бе. Бати как се стига на по-бързо. Макар и то минава супер бързо и той. Значи братите ще стават първи и четвърти, така ли? Значи един кара доста по-добре от другия. Тия бават майката на закона на физиката, бе. Ако са много колко. Да. Тръпка е верна е такова се Там бати го спълно. Дрифта е... Ело не още не е минал на правата, ме. Минал е го е. Ей го сега. Не, ще значи му плесне и на това, аре плес като. Аре всички ръце Направи горе, така. всички Да, бе, ръце да, бе, да. горе. Ето това ще направим така. То миналогодишният победител, то. Ай, топа, Мати, бе, всичко. То сега нервно подлече, ми иска се. Той сега след тук с Денко ще се пука мамицата. Пляшката, чигрия, какво близката? Е, сега това трябва да се изкеш. Сега че ги следне скоро. Той може да е махнал всичко, фарове да няма, да не може да Жиците, той единия го няма, май верно. Да. Само прави така. Шай! Грубаре, бе. Да, и аз сващам вада и... И почваме. Като на гладиатор. Снимай го, снимай!